Даваш на детето лакомство. Четвърто място. Може да помогне за момента, научиш детето, че винаги получава награда. Следващия път няма да остави телефона, докато не му обещаеш нещо. Издърпваш телефона направо от ръцете на детето. Пето място. Най-лошото. Когато вземеш телефона на сила, детето започва да плаче и да се ядосва, а забраненото му става още по-желано. Така телефонът става най-интересното нещо на света. Пускаш му телевизора. Трето място. Детето спира с телефона, но само защото го сменяш с друг екран. Проблемът с екраните изобщо не изчезва, просто се мести. Даваш му друга играчка. Второ място. Проблемът е, че повечето играчки не са достатъчно интересни. Детето ги пробва за минута, отекчава се и пак посяга към телефона, защото му е по-интересен. Даваш му книжка от Jumbo Joy. Първо място. Тайната е да дадеш друга игра, която е също толкова интересна, колкото телефона. Точно това правят книжките на Jumbo Joy. Детето само ги взима, играе без сълзи и едновременно развива ръката, вниманието и концентрацията си. Последвай ни, за да помогнем и на твоето дете да избира заниманията си вместо телефона.